Добър ден. Миналата седмица германските християн-демократи и канцлерката госпожа Меркел предложиха нови изменения в договора за Европейския съюз от Лисабон. Подобни изменения бяха предложени или в подобен дух малко по-рано от френския президент господин Саркози. Това ще бъде темата, която ще се обсъжда декември месец на Европейския съвет, на държавните и правителствени ръководители. Да има ли промяна в Лисабонския договор, в договора на Европейския съюз и по какъв начин тя да се осъществи. Честно ви кажа, не мисля, че това е правилният път. Промените в договора, които се предлагат от Германия и които се поддържат от Франция, са свързани с това да се даде възможност за страни да излизат от еврозоната, да бъдат изключвани от нея, да се създаде автоматичен режим за санкции на страни, които изпитват финансови трудности, да се избира пряко председателя на Европейската комисия, да се случи така, че на страните от еврозоната да се дадат повече функции и повече права, на практика да си направят един работещ мини-съвет в рамките на Европейския съвет. Всички тези предложения може да са логични от гледна точка на ефикасността на Европейския съюз, но не са добри за България. Това означава, че България, нейните представители, ще се отдалечат повече от процесите, където се вземат най-важните решения на страната. И това е проблем. Вторият проблем е свързан с това, че в тази трудна ситуация в Европа измененията на Лисабонския договор ще бъдат една трудна процедура, в която ще се свикат конвенти с националните и с Европейския парламент, в която ще има гласувания, в която ще има включително референдуми в няколко страни. И ако те не се случат, това ще увеличи недоверието в европейските институции. Така че мисля, че вместо да се предлагат нови процедури, това, което трябва да се направи в Европа, е да се предприемат действия в рамките на сегашния договор. Той е достатъчно добър. Харесвам го не само защото моя подпис стои под Лисабонския договор, но защото той дава достатъчно възможности на Европейския съюз да работи. Ако все пак съвета реши да предприеме промени в договора, то тогава се надявам българската позиция да бъде максимално ясна и да не позволява ние да останем в втора група, изоставаща от европейските страни, където мнението ни не се отчита. Надявам се това да не се случи и ще работя с каквото мога от Европейския парламент да не допуснем това нещо.